документ. Тя и вие. Обаче чакай сега. Чакай, че да ми в контража. Нещо го спе, както трябва да бъде. Много заболен автомат. И повече люто няма да ям. Боли ме газа. Боли ме газа. Не мога да си държа апарат. Боли ме газа. Надявам се да не разбира пречно. Ела да танцуваш тук бек. Мен ми се пишка. Майна, тук ли му казват вече? Днес ние има не губиш тук. Ценни кадри. Пели си имаш по гърба. Чакай, тук някакъв странен лъч ми минава през това. Това трябва вече да е не само тук, трябва да... Вас го заболи ли ви? Не. Още Утре.